Здравейте, скъпи мои! В днешното ни видео ще ви запозная с трите топ приложения на етеричното масло от Gingiefil на doTERRA. Джинджифилът е не само една страхотна подправка, която можем да използваме в кулинарията, но то е едно от най-добрите етерични масла, които можем да включим в нашата домашна аптечка. Номер едно полза от етеричното масло от Gingiefil е неговото намаляване на сутрешното гадене и прилушаване. Когато имаме такива симптоми, можем да го дишаме директно от шишенцето, ето така. До няколко пъти поемаме дълбоко дъх, можем да го дифузираме или да слагаме 1 до 2 капки локално върху корема да разтриваме. Неговото второ топ приложение е свойството му да увеличи мощността на нашия храносмилателен тракт. Когато имаме проблеми като колики, забавено храносмилане, спазми, диария, ако щете и запек, както и потувания на червата, етеричното масло от Gingiefil е нашият пръв помощник. Също може да се приеме вътрешно 1 до 2 капки разредени с някакъв емулгатор. Това може да бъде сок от лимон, може да бъде лъжичка мед или мляко. Може да се втрива в областта на корема разредено с базово масло, както и да се вдишва. И третото, разбира се, но не на последно място, защото неговите ползи са безкрайни, това е борбата с болката. Тоест, има свойството да блокира нервните ни окончания, които сигнализират усещането за болка. Всички артритни болки, предизвикани от разтежение на мускулите, мускулна болка, болка от мигрена, главоболие, дори и навяхвания, могат съвсем спокойно да бъдат облегчени и дори излекувани напълно с етеричното масло от Gingiefil. Начинът му на приложение е абсолютно същият. Може да се вдишва, може да се приема вътрешно, но най-много препоръчвам използването му с базово масло, което не може да се нася под формата на масаж. Т.е. на засегнатото място масажирате по няколко пъти на ден и така болката съвсем бързо ще изчезне. Запишете се за канала ми, следвайте ме за още много такива прекрасни рецепти и ви пожелавам един прекрасен и слънчев ден!